Настанихме се в хотел Хестея, където ще спим само една вечер. Утре си тръгваме много рано сутринта и после отиваме на коло обиколката. Дали са ни закуска в пликчета, която е шунка, кашкавал, домати, краставици, конфитюри, хляб. Маслини, яйце и водички са ни сложили. Като цяло доста добър хотел за Свиленград, според мен. Сега ще ви покажа много набързо банята в Свиленград. Мисля, че е добър избор. По принцип е голяма рядкост в хотел да ти дадат безплатно четка и паста за зъби. Също и комплект за бръснене, но ето, че в Свиленград има такива неща. И така, това е за сега. Утре ни чака дълъг път, общо 42-3 км до Кастанес, нали така беше? Да. До Кастанес в Гърция, което е едно село, и после може би ще продължим до Одрин. И ще се приберем през Капитан Андреево и всичко това с колелетата. Общо се падат около почти 100 км. Около 85-90 км. В момента сме в ресторант Хъша и аз си поръчах пилешко с пармезан, което изглежда ето така. Също имаме пилешки, хапки и картофки. Сега чакаме още неща, които ще ви покажем по-късно. И разбира се, мента си поръчахме и вино. Малко се подсилиме преди състезанието. Сани си поръча шницел с гарнитура от пържени картофки. Ето тук какво си поръча останалата част от компанията. Това са сърца и пържени картофки. Какви сърца бяха? Пилешки. Пилешки, да. Ето как е направена като къщичка. И финалът на вечерта, звездата, Съни си поръча един шоколадов мус, който между другото изглежда доста голям. И са му дали голяма лъжица. Часът е 7:25 и започва нашия влог днес. С една чаша кафе, която ти я дава долу на рецепцията, тъй като сме още преди закуска. Взимаме колелата и тръгваме. Ето това тук е сборния пункт пред общината, от който ще тръгнат всички в 8 часа към Гърция. И ето Васко, нова звезда в нашия влог. Нова звезда. Това е преди, Васко преди 100 км каране. Вижте колко е щастлив, забележете усмивката. После да направим сравнение. После ще има. А няколко думи? Думи? Не съм готов. То подарък получихме шапка и на Васко много му отива. Ето може да видите надписа. Ето. И с екипчето направо е бомба, бомба. Това съм аз преди. После ще видим след. Ще видим след 100 км как се чувстваш. Какви са първите впечатления? Да ми има доста хора. Това за първи път се организира 3 години. Защото заради COVID 3 години нямаше тази велообиколка и сега за първи път, като гледам, има доста желаещи. В момента сме на българско-гръцката граница. Чакаме да влезем в Гърция. Вече минахме българската проверка. Ето как изглежда групата. Има на една бензиностанция в Гърция, където има почивка. И сега имаме около 5-10 минути. А тук може да се пие вода, да си вземеш нещо и така нататък. И след малко пак тръгваме. Ето как изглежда зад мен. Кратко включване от река Арда. Минава се над реката. Тя изглежда доста бистра, но доста пресъхнала. На места се вижда дъното. И времето е прекрасно. Другата част от групата, да. И натам е по-пълноводно. Пристигнахме в гръцкото село Кастанес и тук ще спрем за обяд, който е организиран от Свиленград групата. И мисля, че ще има и нещо като кратка програма. Ще говорят и ще има и танци, доколкото виждам. Така че ще бъде интересно. Изминахме 40 км за сега. Предстоят ни още толкова. Ето какво дават с кара и салата и хляб. Ако тайните
горещи. Вечна любовта и песента. Най-накво е с главната улица на Кастанес. Тък му се наобядвахме от почивката и въртиме към КПП-то с Турция. Пресечеме до обен. Спешно влизаме в Турция. Това е част от групата, която остана с нас. Мисля, че напред има още хора. Така, ето сега това е другата част от групата. Номер 6. Победател! И това е Савов Старши. Хай! Хай, Христо Савов! И в отдък далечината, ама още не се вижда, се включиме след малко. И тук минаваме на река Марица по новия мост. Номер 6 е отпреде. Стария правилен мост е там в далечината. И отдък. Даже джамилата се вижда. И номер 6 също се вижда. Ще се включим с историка Тошко Савов да разкаже за джамията. Кажете сега, господин Тошко Савов, каква е историята на джамията? Много е дълга да разказвам. На бързо, на 2 на 3. Най-голямата джамия в Одрин. Да, не, тя най-голямата, тук по-голяма е от тази в Одрин. Това е същия архитект, който е построил джамията в Одрин, синята джамия. В Истанбул? Да, в Истанбул. И тази е по-голяма от синята джамия. Тук е още по-голяма. Посветена е на една наложница на Тана. Одрин сме. На централната улица. Пълно е с хора. Днес е събота. И сега ще седнем да ядем баклава. Това не за молитва ли беше? Не. Това се баш молитва. Молитва. Пет пъти на 10. Хванахме молитвата, може би обедната молитва. Молитвата беше да. Да. И си поръчахме баклава, сега чакам да ни донесат и напитки. Аз си поръчах турско кафе, ето как идва. Ох, доста е горещо. Много е горещо, да. И вода е, може би, това. И са ни останалите си поръчаха чай. Като има голям чай. Турски чай с бучки захар. Спешно стигнахме на българска територия. За да наминаваме по магистралата, минахме покрай една пътечка отзад. И се мушнахме покрай едно много малко, такова като деренце. И сега продължаваме към Свиленград. Тяхме до една чешма в Капитан Андреево да си налеем вода. Ето как изглежда чешмата. Водата става за пиене и е студена. Достигнахме крайната си дестинация Свиленград. В момента сме на центъра и тук има много красив парк с фонтан. И аз съм тонизиран. Това сме след. Васко, коментар. Много сме добре. Много сме добре. Малко поизморени и изгоряли, ама. Не сме изморели, как ме бе. Ние сме машини. Супер! Машини, нали? Ами... Държахме геройски. Да. Колко да. Километра минахме? 83. 83? Да. Значи, виж, издържаме. Значи следващия път 150. Ще видим. Ще видим.